Благословен Бог наш, сега и присно и во веки веков. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наши. Свети и пусти, сей немощи наши, ныне Твой брат, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя по небеси и на земле. Хлеб наш насущный и дажи нам днес, и остави нам долги наши, ако же и мы оставляем должников наших. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Амин. Велика пред Тебе, Тя поборника вселенная, страстотерпче языки побеждающа. Яко же уболел, он изложил си гординю, и на подвиг дерзновенно супритвенствора, тако святе Димитрие, Христу Богу молися, даровати на велию милост. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Вознесся и си во славе Христе Боже наш, радост сотворили учеником, обетованием Святаго Духа, извещением и высшим благословением, яко Ти еси Син Божий, избавител мира. Благословен Бог наш, всегда и на Христе, и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда и на Христе, и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда и на Христе, и во веки веков. Господу да се помолим. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху Твоят раб Адриан и да се отпечата кръстът на родният Ти син в сърцето и в помишлението му, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага и да следва Твоите повеления. И му дай Господи неотречено да остане Твоето сиятно име върху него, като бъде съединен в удобно време с Святата Църква и усъвършенстван чрез страшните тайни на Твоя Христос, тъй като поживее по Твоите заповеди, като опази печата на повреден, да получи блаженство на избраниците в царството Ти, по благодата и чудотворят народния Ти син, с който си благословен заедно с Пресветия, благи и животворящ, който сега и всякога и във вечни векове. Амин. Радуй се, благодатния Богородице, Дево, и с Тебе вся слънце правди Христос Бог наш, просвещай сущия в тме. Весели се и Ти, старче праведник, приеми обятия с любите душ наш, дарящего нам воскресение. Благословен Бог наш всегда и присно и во веки веков. Амин. Благословен Бог наш всегда и присно и во веки веков. Амин. Благословен Бог наш всегда и присно и во веки веков. Амин. Господу да се помолим. Господи Боже на истината, отстоян от името на природния Ти син и на Светия Ти Дух възлагам своята ръка върху Твоят раб Адриан, който си го удостоил да прибегне до Твоето свято име и да се запази под заслоната на Твоите криле. Отстрани от нея старото на заблуда и го изпълни с вяра, надежда и любов към Теб, за да познае, че Ти едничък си Бог, истинен си и родният Ти син с Богосъщия Дух. И му дай Господи да постъпва по всички Твоите заповеди да опази угодното на Теб. Защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата на живота и го съедини със славата на Твоето наследство. Нека да се прослави върху него Твоето свято име и името на възлюбените Син, нашия Господ Исус Христос, на животворящия Дух. Нека очите милостиво да гледат към него и ще ни чуват гласа на молбата. Развесели го в делата на Твоите ръце и всичко потомство, за да Те величае, като се поклони и слави великото и възвишено им, и да Те фани винаги през всички на живота си, защото Те възпява всяка небесна сила. Твоя славата на Отца и Сина и Светия, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Господа да се помолим, Господи Боже Израилев, Господи Савот Боже Израилев, който изцеляваш всяка болест и всяка немощ, милостиво да помени Твоят раб и потърси и издели прогоняването на всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и ги изгони, очисти творението на Твоите ръце, като употребиш силното си действие, смъжи стената скоро под нозете му и му дай да побеждава над неговите чисти духове, да получава и укрепеност да се отопри с безпърт и да веса Твои тайни. И слава